Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Йорданов се интересува от това дали ефекта на подскачането има връзка с гумите, защото той следи Формула 1 от много години и наблюдава как по един или по друг начин това влияе върху тяхното представяне. Да, има много пряка връзка между подскачането и работата на гумите. И тази връзка е двустранна. От една страна, 18-инчовите гуми, които се използват тази година, са с много по... Те са много по-нископрофилни, много по... Не така възможна е тази деформация на бордовете им, която се използваше на времето като част от окачването. Това от една страна. От друга страна, самите гуми като размер, като позиция също влияят на въздушните потоци, които влизат под автомобила и които всъщност създават този ефект на подскачането. Сега обратно, подскачането естествено създава едно неравномерно натоварване върху гумите. Самото подскачане пречи на добрата стабилност на автомобила, това, когато говорим за движение в бързите завоени. Тогава гумите започват да се парзалят, а парзаляйки се започват да се износват. Започва температурата да се покачва в тях и се създават един куп неприятни ефекти, които трябва да бъдат избегнати. Така че, да, има много пряка връзка. Особено, примерно, в Монте-Карло видяхме как там на ниски скорости, където самото подскачане при Мерцедес, примерно, не проистичаше от аеродинамиката, нали, от влизането на въздух, от притискане от елементи, а по-скоро от системата на окачване на колата, която също е променена и то не е в полза на Мерцедес, заради изменените изисквания към амортисьорите, централните в окачването. Така че, Има връзка и има действително такъв един неприятен ефект, че автомобилите, които подскачат повече, износват повече гумите и съответно не могат да бъдат силни в стратегическо отношение. Така че това е един много интересен такъв феномен. Не мисля, че това е някакъв случайен резултат или нещо подобно, просто ефекта на подскачането някак си беше подценен. При създаването на правилата, да, хора като Ньюи или като Рос Браун помнят от преди 40 години, но сега при изследванията тази за създаването на настоящите коли, никой не се съобрази в такава степен, че това ще възникне. Сега има още елементи, нали? Примерно капаците на джантите също оказват своето въздействие и не случайно толкова много екипи, когато променят нещо в не чак толкова многото наброй изменения по автомобилите, изменят не само самите структури, но примерно тези елементи, които са от външната страна на дифузиора, от вътрешната страна на гумите, за да се намали там вихрите и да се изтегля по-добре въздуха и пак да се намали подскачането, там да се подобри работата с гумите. Така, благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.